Брат, какъв Лазар, бе? Защо трябва да качваш Лазар, бе? Той е най-голямата халка. Който пише за Лазар, ще го блокирам на... Тук няма ли да има личен модератор, бе? Еми аз не мога да им смогна, май сега се качвам, ще им кажа, ще ги еба, брат. Какво да ги правя? Аз не знам какво да правя. Аз не съм говорил с тебе. Как не знаеш какво правиш? Гледай най-големите празници. Аз знам, аз знам, ама не знам дали си съгласен на това. Такива ред са някакви зверски спамари, като ги усетите, ги махат. Еми да, ама те хората гледат, аз ги виждам кои гледат такова. Аз ще ги махаме. Спамери, мамери, лазари. Бах ти халките, брат. За какво съм тискал? Закон никой не ми праща на мен за битки, бе. Нещо има някаква организация. Ами що си в холандската класация, бе? Ти не излизаш и знаеш какво? Ти не ги следваш, разбираш, вие не сте приятели, затова не ти излизат. Кои? Еми, тезве, хостове, мостове. Кои са тия хостове? Да ги изброя и да ги последвам всички. Хостове, гостове, не знаме аз, бе. Трябва да ги видим. Ако искаш, ще направим един списък да ги разпоследваш и да ти излизат. Да. Ама трябва да тръгнеш по лайфовете да ги последваш. Те да последват да сте в приятели, да ти излизат. Затова не мога да добавиш Симо. Ма той Симо е на лайф ли? Да. Сега не знам, ама допреди малко наистина тропаш. Той не да му добави, тъй ли? Абе, той не ще, бе, той не иска, бе. Аз ме е ясно. Той е халка, бе, той е само лайт там, разбираш? Аз ме е ясно. Захариева. Виж сега Захариева, да, интересно ще трябва да я последваш обаче. Аз се напоследвам, вчера съм бил с нея. Значи... Трябва да, преди да пуснеш лайв, трябва някои вечери, так, лекичко да ги последваш по-интересните, за да се имате, разбираш? Брейка. Киро Брейка няма TikTok, бе. Въпросът е, че аз го имах телефона, звънях му, ама изключи. Той има един фейк дед бръмче с него. Той направи, си имам нужда от педикюр, някакви масажи на краката, почнаха да ме Брейка, кой е така? Почнаха ми се надуват копитата от прекалено. Добре, аз ти казвам, запуквам ги да знаеш, спамери, мамери, като съм тука, виж го сега, продължаваме промяната си, фенчи, брата, ма много спаме, брат. Да. Въпросът е следния, масажистки има ли тук и маникюристки в лайфа? Оставям те стоя. Да. Кръстника, ари, брат. Кръстника, the godfather, the creator. Martina, follow back. You have been followed back. Will check B, Simon G. Кой са на футбола и какво? Какво Лазар педала? Аз педали не приеме, ние не сме от тия хора. Сядай, мяткай се там на футбола, чувствай се резиденчал, ти си в пентхауса. Дигни му възглавницата само, че он е обатачил там, не мога да гледам, аз съм монк, не мога да виждам детайли, които са на мястото си. Да, чувствай се, взимай дистанционното, бъди диджей, аз не мога да извършвам толкова дейности едновременно. Намери го къде съм го оставил, трансформирай се и това е. Онова едното от другото. Да. Follow back. Тошко ми звъни от Бълчик, дигаме и сега ще се върна. Ало, да. Anavar Diet, Anavar Side Quest. Ла. Лазар Педраза. Natasha, you have been followed back. First gift. Our da.